понеже е лято и всички искаме да сме във форма, а пък от друга страна гледаме да сме постигнали своята фигура по възможно най-мързеливия начин, ми хрумна да ви запиша едно видео с всички технологии, поне които аз се сещам, които се ползват за контуриране на тяло, за body shaping. Естествено, те залагат на различни физични, биофизични механизми и е любопитно да се разкаже по-отделно за всяка една от тях. Но в това видео аз специално искам да ги изброя, а в следващо такова или следващи такива, една по една да ви разкрия тайните на техния физичен принцип, как действат ли, доколко действат, да ги сравним. Така че стартираме първо с изброяването им. Аз докарах така мисловно до около 12 различни технологии, на които може да видите различни типове апарати. И започвам с, може би не най-успешната, със сигурност не най-успешната, но най-масовата. И това са ползваща се от най-много апарати. И това е така наречения RF, радиочестотните технологии. На второ място слагам електромагнитната мускулна стимулация. Обръщам внимание, че тя не е никак електромагнитна, тя си е чисто магнитна стимулация, но в следващия видеа ще ви разкрия тайната защо тя действа. На трето място слагам инфрачервени лъчения, които се ползват, мощни инфрачервени светлини, които се ползват за отслабване на база, може да са лазери, лазерни диоди, включително и инфрачервени лампи. Идват наред няколко чисто звукови технологии, като започвам с ултразвуковата технология, която залага на звукови вълни в мегахерцовата област. След това класирам, мисля, че стана на пето място, HiFuto. Това е пак ултразвукова технология с честота отново в мегахерцовата област, но вече въпросната акустична вълна се фокусира в точка. На шесто място, отново звукова технология, това е кавитацията, но тя вече работи в килохерцовата област. На седмо място е шокуейва, което е една механична вълна с ниска честота. Говорим няколко херца. На осмо място слагам една наистина много интересна и много успешна технология. Това е микровълнова технология. Това е електромагнитно микровълново лъчение, което отскоро дава страхотни резултати. Има какво да ви разказвам много за нея. На девето класирам поне няколко типа апарата, като ги наричам чисто механични. Те са известни апарати, но залагат на различни въртящи се ролки, топчета, пулсиращ вакуум. Те залагат на чисто механични въздействия. На десето място идва криолиполизата. Тя залага на студ, който охлаждаме масните клетки. Интересна, любопитна технология и за нея имам какво да ви разказвам. На 11-то място е миксирани технологии. Това е технологии, за които вече ви казах, просто съчетание няколко на куп, разнообразни няколко технологии, които се ползват едновременно в миксиран манипулатор, дава поне няколко различни видове от горе споменатите. И на последно място, с едно намигване, ви давам, това е 12-та позиция, плацебо-бустерни технологии. Те залагат на различни светлини и зелени, червени, жълти,
с много нисък интензитет, които според мен ефекта, чисто физичния, е меко казано съмнителен, но видимо има много апарати, които са произведени на този принцип. Хората ходят, ползват тия апарати, щом се набедят от тях, няма проблем, слагаме ги и тях. Както ви казах, в следващи видеа очаквайте да ви разкажа за повечето от тях, поне тези, които си заслужават. Може да направим някои сравнения, за да видите на физично ниво как работят ли, случват ли се нещата, маркетинг ли и така нататък. До скоро!